О, неки да бъда, но куче, цико на пост. Шта е, ло? Купили сте куче. Кой ти рекла да купиш куче, бе? Какво е, ло, куче, бе? Шта е, ло, бе? Дурдански трагач марихуане, бе. Пацов. Померана ца. Лепо. Катапултирам гъбята я. Си дам шпиц. Само да... Чакай да си зуем. Само да останем, бата, ядан на ядан. Како се зове? Како сте му дали име? Цмици. Чиво бе, ебе, ти фамилия? Чиво? Фамилия. Пусто му. Нисам га шутло, бе, жена, бе. Шта си видела, бе? Омакло ми се мало с много вако тел съм ово мрвицо, овде да помери мало. Жено бе рипа по кревети, бе, жено бе скаче по танири, бе, длаке свуда, бе, бате, че се заразимо, бе, жено бе. Ма ти си бе глупа, бе, много. Дай ли ова животиня яйца? Сноси ли яйца? Не сноси, а тако. Дай ли млеко? Па не дай па за кой га курец чувам, че ми обясниш, бате. Прскани у мозък овде от вас, бе. Да ти гуждам постелю, само едну неделю. Там не гледаш бе тако тужно куче, бе, а? От мене не че добиеш нищо, къд нема никого кучу. Ована... Добро, дожди, ба, мой, дебо да ме гледаш тако ко Рада Мануелович Милана Станковича 2007 звезда Гранда. Дожди, ба, ма. Дожди, айде да те пипнем първи път, да видим. Мекан си, бе, фамилио. Дожди, ай, дожди, тупа. Не си бе ти лошо куца, бе, дожди. Фаул, бе, фамилио, бе, фаул, бе. Ебем ти, Милан. Жено, слушай, забравил съм ти кажем, бе, те прикрестил съм Цмиция. От една се зове Лацио. Есте, виж какво си паметна, кой футболски клуб. Ти се не питаш това нищо, бе. Погледава е ту фамилия у Вар и каже, и защо си уаут, бате. Изгубила си. Айде, кувай там и чути. Доджи, мамо, Лацио, бързо, Лацио! Изикска ноги, изикска ноги, бързо! Ту, ту, седи. Дедо бе, че ли вешеш ток стафър на бебета бе, кой ти е куръц бе? Па гледа колко куче приплашил си во мое мало малечко бебете. Тресе се бебете. Шта не че доеде, па не дай Боже да го уеде ме рабият и зна хефтам слактови бате. Хефталица бате. Смей се бате, шта? Ти би се бранил, ба много си бе опасен бе ти деда бе. У Mortal Kombat да окуцам шифру бате, мог ти заберем там бате. Айде маглица отдам. Айде Лаци, улази от сграда. Айде! О, комшио, бе, де си? Шеташ Стив Джобса, а? Буди ту. Тако е, комшио, мало съм излъшъл да прошетам Джобса. Ви како сте? Како е Лацио? Или га дресирате? Дресирам га, бе, фамилио, како га не дресирам, бе, бе, мало пресън га баш учуил, брате, ово, колото назад, бъдете. Варно, фамилио? Па добро, то е фантастично, ево. Не знам да сте чули, я съм мой кучен учуил, я му ставим 50 динара у уста и он оде до драгстора и ова продавачица тамо му стави новине у уста и он ми донесе новина. Знам бе, фамилио, бе, знам, бе, знам, знам, чуо съм. Чуо съм за то. Па како знате, фамилио, данас съм га први път послал на пробно. Знам бе, фамилио, бе, рекло ми моя куче. Чули сте на фикс нючве, ай бегай, че се чуемо, айде. Добро доведение, комшия. Човече, шта причове, човек?